Старогръцки легенди и митове от Николай Кун. Херакъл при Адмет. Когато Херакъл плавал на кораба си по морето към бреговете на Тракия, за да отвлече конете на цар Диомед, той решил да посети приятеля си цар Адмет, тъй като пътят му минавал край град Фера, където управлявал Адмет. Херакъл избрал за посещението си тежко за Адмет време. Голяма скръб владеела в дома на ферския цар. Жена му, Алкестида, трябвало да умре. Някога богините на съдбата, великите Мойри, по молба на Аполон, отредили, че Адмет може да се избави от смърт, ако в последния част на живота му някой се съгласи доброволно да слезе вместо него в мрачното царство на Хадес. Когато дошъл часът на смъртта, Адмет помолил своите вече много стари родители, някой от тях да се съгласи да умре вместо него. Но родителите му отказали. Не се съгласил да умре доброволно вместо цар Адмет и никой от жителите на Фера. Тогава младата, хубава Алекстида решила да жертва живота си за любимия си мъж. В деня, когато трябвало да умре Адмет, се приготвила за смърт неговата жена. Тя умила тялото си и си сложила погребални дрехи и украшения. Като се приближила до домашното огнище, Алкестида се обърнала към богиня Хестия, която дава щастие в къщи с горещи молби. О, велика богиня, за последен път превивам аз тук пред теб колене. Моля те, закриляй моите деца сирачета, тъй като аз трябва днес да сляза в царството на мрачния Хадис. О, не позволявай те да умрат преждевременно, както умирам аз. Нека животът им тук, в родината, бъде щастлив и богат. След това Алкестида обиколила всички алтари на боговете и ги окичила с мирта. Най-после тя се оттеглила в покоите си и се захлупва разплакана на леглото си. Дошли при нея децата й, син и дъщеря. Горчиво ридали те на майчините гърди. Плачели и прислужничките на Алкестида. Адмет отчаян пригърнал младата си жена и я молил да не го оставя. Алкестида е вече готова да посрещне смъртта. С нечути стъпки вече се приближава към двореца на ферския цар, омразният на богове и на хора, бог на смъртта Танатос, за да отреже с меч кичур коса от главата на Алкестида. Сам златокъдрият Аполон го е молил да отложи часа на смъртта на жената, на любимеца му Адмет, но Танатос е неумолим. Алкестида чувства приближаването на смъртта. В ужас тя извиква. О, приближава се вече към мене! Двувеслената ладия на Харон и карайки ладията, превозвачът на душите на умрелите страшно ми крещи. Какво се бавиш още? Бързай, бързай, няма време. Не ни задържай. Всичко е готово. Побързай де. Опуснете ме. Краката ми не ме държат. Смъртта се приближава. Черна нощ покрива очите ми. О, деца, деца! Майка ви се отива вече. Живейте щастливо. Адмете, твоят живот ми е по-скъп от моя собствен живот. Нека по-добре на тебе, а не на мене да свети слънцето. Адмете, ти обичаше не по-малко от мене нашите деца. Они им довежда и вкъщи мащиха, за да не ги оскърбява. Нещастният Адмет страда. Всичката радост на живота отнасяш ти със себе си, Алкестидо, провиква се той. Цял живот от сега нататък аз ще тъгувам по тебе. О, богове, каква жена ми отнемате вие? Едва чуто Алкестида казва. Прощавай, вече навеки се затвориха моите очи. Прощавайте, деца, сега съм нищо. Прощавай, Адмете.
Ота, погледни още веднъж поне. Не напускай децата. О, нека умра и аз. Със сълзи на очи извикал Адмет. Затворили се очите на Алкестида. Тялото й изтива. Тя умряла. Безотъчно ридае над умрялата Адмет и горко оплаква съдбата си. Той нарежда да се приготви великолепно погребение на жена му. Заповядва на всички в града да оплакват 8 месеца Алкестида, най-добрата от жените. Целият град е изпълнен със скръб, тъй като всички обичали добрата царица. Вече хората били готови да понесат тялото на Алкестида към гробницата й, когато в град Фера пристига Херакъл. Той се отправя за двореца на Адмет и среща приятеля си на вратите на двореца. С почет посрещнал Адмет великия син на игдоносеца Зевс. Тъй като не желаял да натъжи госта си, Адмет се старае да скрие от него нещастието си. Но Херакъл веднага забелязал, че приятелят му е дълбоко опечален. И го запитал, коя е причината за скръбта му. Адмет дава на Херакъл смътен отговор и Херакъл смята, че е умряла някоя далечна Адметва роднина, която царят е приютил в дома си след смъртта на баща й. Адмет заповядва на слугите да заведат Херакъл в стаята на гости и да му уредят богато пиршество, а вратите на женската половина от къщата да затворят, за да не стигат душите на Херакъл с тоновите на скърбящите. Без да подозира какво нещастие е сполетяло приятеля му, Херакъл весело пирува в двореца на Адмет. Той пие чаша подир чаша. На слугите е тежко да прислужват на веселия гост. Нали те знаят, че любимата им господарка не е вече между живите? Колкото и да се стараят те според нарежданията на Адмет да скрият скръпта, все пак Херакъл забелязвал сълзите в техните очи и тъгата по лицата им. Той поканва едно от слугите да пирува с него. Казва му, че виното ще му даде забрава и че ще залечи върху челото му бръчките на скръпта. Но слугата отказва. Тогава Херакъл се досеща, че тежко нещастие е постигнало Адметовия дом. Той започва да разпитва слугата какво се е случило на приятеля му. И най-после слугата му казва: О, чужденецо, жената на Адмет днес слезе в царството на Хадес. Херакъл се натъжил. Домъчняло му, че свенец от брашлям на главата той пирува и пее в дома на приятеля си, когато е постигнал такова голямо нещастие. Херакъл решил да се отблагодари на благородния Адмет, заради той въпреки сполетялото го нещастие, все пак така гостоприемно го е посрещнал. У великия герой бързо озряло решението да отнеме от мрачния бог на смъртта Танатос плячката му Алкестида. Като узнал от слугата къде се намира гробницата на Алкестида, той побързва по-скоро да отиде там. Скрил се зад гробницата. Херакъл чака, когато Танатос ще долети да се напие при гроба с жертвена кръв. Ето зачул се чум от размахването на черните крила на Танатос. Лъхнала гробна студенина. Прилетял до гробницата мрачния бог на смъртта и жадно впил устни да пие жертвена кръв. Херакъл изскочил от засадата си и се хвърлил върху Танатос. Сграбчил той бога на смъртта със своите мощни ръце и между тях се започнала ужасна борба. Херакъл напрягал всичките си сили. Бори се с бога на смъртта, Танатос. Стиснал силно с костеливите си ръце гърдите на Херакъл, диша върху него със своето вледеняващо дихание, а от крилете му вее върху героя смъртна студенина. Все пак могъщия син на гръмовержеца Зевс победил Танатос. Той го вързал и поискал като откуп, за да освободи бога на смъртта, той да възвърне към живот Алкестида. Танатос подарил на Херакъл живота на Адметовата жена и великият герой
я повел обратно към двореца на мъжа й. Адмет, като се върнал в двореца след погребението на жена си, горчиво оплаквал незаменимата загуба. Било му тежко да седи в обстелия дворец. Къде да отиде? Той завижда на умрелите. Животът е омразен за него. Той призовава смъртта. Танатос е похитил цялото му щастие и го отнесъл в царството на Хадес. Какво друго може да бъде по-тежко за него от загубата на любимата жена? Адмет съжалява, че ли Алкестида не позволила и той да умре с нея. Тогава смъртта би ги свързала. Две верни една на друга души би получил Хадес вместо една. Тези души щяха заедно да приплават Ахерон. Изведнъж пред скръбния Адмет се изправил Херакъл. Той води за ръка една жена, покрита с вуал. Херакъл моли да остави при Адмет в двореца, докато се върне от Тракия тая жена, която той е придобил след тежка борба. Адмет отказва. Той моли Херакъл да заведе жената при някой друг. На Адмет му било тежко да вижда в двореца си друга жена, когато е загубил онази, която тъй е обичал. Херакъл настоява и дори иска самият Адмет да въведе в двореца жената. Той не позволява на Адметовите слуги да се допрат до нея. В края на краищата Адмет, като не бил в състояние да откаже на приятеля си, хваща жената за ръка, за да я въведе в двореца си. Херакъл му казва: ти я взе, Адмете, и тъй пази я. Сега ти можеш да кажеш, че Зевсовият син ти е верен приятел. Да погледни жената. Не прилича ли тя на жена ти Алкестида? Престани да тъгуваш. Бъди пак доволен от живота. О, велики богове! Извикал Адмет, след като вдигнал булото на жената. Жена ми, Алкестида! О, не! Това е само нейната сянка. Тя стои мълчалива. Нито думица не промълва. Не, не е сянката й, отвърнал Херакъл. Това е Алкестида. Аз я извоювах в тежка борба с повелителя на душите Танатос. Тя ще мълчи до тогава, докато се освободи от властта на подземните богове. Като им принесе изкупителни жертви, ще мълчи, докато три пъти нощта смени деня. Едва тогава ще проговори. А сега прощавай, Адмете. Бъди щастлив и винаги спазвай прекрасния обичай на гостоприемството, осветен лично от моя баща Зевс. О, велики сине Зевсов! Ти ми върна радостта от живота, провикнал се Адмет. Как да ти се отблагодаря? Остани при мен като гост. Аз ще заповядам да празнуват твоята победа във всичките мои владения. Ще наредя да принесат големи жертви на боговете. Остани при мене. Херакъл не останал у Адмет. Него го чакал подвиг. Той трябвало да изпълни поръката на Евристей, като му достави конете на цар Диомед.